препълнения стадион Христо Ботев. Казвам препълнен, защото той бе нестандартно пълен за последните мачове на Пирин. Стана свидетел на един действително интересен и много твърд матч. Божидар Янков още в 5-та минута получава първия жълт картон. Явно съдията Йордан Сталев от Пловдив отрано бе решил да вземе страха на състезателите. Така че след като показа жълт картон на Янков, побърза да стори същото и с Венко Попов. Предраг Пажин не изостава по-назад и за професионален фаул срещу Божидар Янков, за който може да получи и картон с по-различен цвят, получава жълт картон. Божидар Янков от фаул стреля и това е най-чисто положение за Пирин през първото по време, въпреки че ударът бе от повече от 35 метра. Сами виждате дали има или няма засада в това положение и как съдията спря една голова атака на Пирин. Тук в 33-та минута Предраг Пажин получава контузия, която в последствие се оказа, че не е толкова сериозна. Тук припламват и първите искри, а Дионисиев ще замени Предраг Пажин и ще доиграе матча като стопер в отбора на Левски. Тук Любко Петрович се наложи да влиза и да успокоява страстите, след като двата отбора се вчепкаха близо до страничната линия. Всичко това става някъде около 37-та минута. От тук до 45-та в рамките на 8 минути футболистите на Левски направиха няколко образцови контратаки. Най-напред Мартин Станков центрира не толкова точно, второто центриране на Юфу е отбито от Тони Илиев. Още веднъж Юфу се измъква при тази перфектна атака, очи в очи с вратари Иваников, който обаче спасява майсторски удара на черната перла. 42-та минута отново Серж Юфу след грешка на защитниците в зелено се отскубна сам срещу Иваников, но вратарят на Пирин спаси и това положение. Топозаков преодолява Давидков, подава точно към Мартин Станков, който центрира и неуспокоявания Георги Бачев скача най-високо и бележи за 1-0 единствения гол в матча. Минутата е 44-та. Вижте още веднъж точното центриране на Станков и още по-перфектния удар с глава на Георги Бачев. През второто по време пиринци вече нямаше какво да губят. В игра влезе и Петър Михтарски, който опитва с това пострелно подаване да изненада вратари Иванков. Още веднъж Юфу е сериозна заплаха за вратари Иваников, който спасява и това положение. Тук припомнаха доста по-сериозни скрини, най-вече между съдията Йордан Сталев и Александър Александров, който на няколко пъти с откровени симулации си навлече гнева на зрителите, въпреки че те бяха оспорени от него. Получава справедливо и жълт картон за поредната симулация. Петър Михтарски от фаул се опитва да застраши вратата на Левски, но ударът му няма достатъчно сила, въпреки че бе майсторски насочен и Иванков спасява с лекота това положение. Сега обърнете внимание на тази ситуация. Аджов преодолява Ингълс, който го фаулира много грубо. В тази минута Ингълс вече има жълт картон, но главният съдия Йордан Сталев не показва картон. Петър Михтарски ще центрира точно от фаул и Владко Давидков с глава изпаща топката в напречната града. Най-чисто положение за Пирин в 72-та минута. Пробив на Станков завършва със силен удар, спасен отново от вратаря на пиринци. Дончев се намесва още веднъж авторитетно и заплахата е ликвидирана. Най-чисто положение за Пирин, дори по-чисто от удара в гредата. Божидар Янков получава перфектен пас от Михтарски, от 3 метра прехвърля вратари Иванков, но и вратата. Последни смени в матча. Панче влиза за Пирин. Александров, сами виждате по какъв начин ще бъде изпратен от публиката на стадион Христо Ботев.